Откакто света съществува, доброто е воювало срещу злото. Историите за демоничното обладаване не са изчезнали дори и с развитието на цивилизацията. Появяват се нови факти, както и филми, базирани на тях. Създателите на ужасите не остават по-назад, разказвайки смразяващи истории за демони, които са обладали хората. А мистериозните истории за екзорсизъм са толкова вълнуващи и необясними. И въпреки че ритуалът сега се практикува сравнително рядко, това не го прави по-малко жесток, опасен и ужасен. Сега ще ви представя едни от най-известните истински случаи на екзорсизъм. Вие сте Скот Страх. Започваме! Маричика Корничи, убита от демон или жертва на свещеник. През 2005 година в женския манастир Света Троица, намиращ се в северозападната част на Румъния, свещеник извършил екзорсизъм върху монахинята Маричика Корничи. 23-годишната жена, която страдала от шизофрения, започвала да чува гласове. Тъй като вярвала, че е обладана от зли сили, тя се обърнала за помощ към свещеника. В резултат той заедно с 4 монахини от манастира разпънали Корничи на кръст с запушена уста и я оставили 3 дни без храна и вода в студена килия. По-късно момичето умира в следствие на ритуалите. Според полицията, младата жена починала от задушаване. Номер 10. Салвадор Дали. Художника, обладан от демони. Смята се, че известният художник Салвадор Дали също е бил подложен на екзорсизъм през 1947 година от отец, негов близък приятел. Впоследствие Салвадор Дали прекъсва връзки с художници, работещи в жанра на сюрреализма. Причината за това са подозренията на Салвадор, че редица произведения са направени от него под влиянието на тъмните сили, които са го завладяли. В знак на благодарност художника подарил на отеца скулптура на Исус Христос. Номер 9. Роланд Доу. Екзорсистът. Случаят с Роланд Доу шокира тихата общност на Котидж Сити, Мериленд и е вдъхновение за известния филм от 1973 година Екзорсистът. Роланд Доу е 13-годишно момче, проявяващо симптоми на обладан след смъртта на свой близък. Първият екзорсизъм продължил няколко дни, по време на който по тялото на момчето се появяват дръскотини, образуващи думите Ад и Христос, а предметите сякаш се движат сами. Следват още няколко серии от ритуали по екзорсизъм с момчето. Накрая демона бил изгонен, а доброто победило. Номер 8. Клара Германа Селе. Спасението на обсебената. През 1906 година в Южна Африка 16-годишната ученичка от християнски манастир е заподозряна във връзка с сатаната. Местните свещеници изобщо не се съмнявали, че момичето е било обладано от демони. Клара внезапно проговорила чужди езици и започнала да се издига на височина 1,5 метра, издавайки зловещи звуци. Свещениците решили, че е нужен екзорсизъм, за да се прогони демона от тялото на момичето, но не било толкова лесно да се победи сатаната. По време на ритуалите използваната светена вода и причинила тежки изгаряния, а в един момент тялото й се издигало на няколко метра във въздуха пред очите на около 170 свидетели. Момичето също се опитало да удуши един от свещениците, докато той чел молитвата. Процесът на екзорсизъм отнел почти 2 дни и накрая Клара била спасена и никога повече не проявявала предишните признаци на обсебване. Номер 7. Майкъл Тейлър. Убиецът, посветен на дявола. Майкъл Тейлър живеел в Англия и бил примерен семейен мъж с съпруга и 5 деца. Всичко се променило, когато Тейлър се присъединил към религиозна организация. Той започнал да прекарва твърде много време с една жена от групата. Заедно дори водели църковни служби, на които изпадали в транс и говорили на непознати езици. Заради периодичните отсъствия на Майкъл, съпругата му започнала да го обвинява, че има връзка с тази жена и се обърнала за помощ към християнската църква. Помолила игумените да върнат съпруга и обратно към семейството и да изгонят дявола от него. Всичко завършило с 24-часов екзорсизъм, след който свещениците, изтощени и уплашени, обявили, че са изгонили всички демони от тялото на мъжа.
Но 2 часа по-късно Майкъл брутално убил първо жена си, а след това и кучето си. Така Тейлър прекарва остатъка от живота си в съдилищата, където се разглежда делото му, както и в психиатрични клиники, в които е изпратен за лечение. Номер 6. Ема Шмидт. Благодарност към Бог. Американката Ема Шмидт преживяла 2 пъти процедурата на прогонване на демони. Първо през 1910 година от един от водещите експерти в екзорсизма. Няколко години по-късно същия свещеник трябвало да прогони дявола от момичето за 2-ри път. Освен това, ако първият ритуал се оказал доста лесен, вторият предизвикал трудности, отнел повече време и включвал няколко церемонии наведнъж. Тялото на Ема се издигало до тавана и изпадало в транс. Последната церемония продължила 3 дни и завършила с това, че Ема започнала да хвали Бога и да му казва думи на благодарност. Когато свещеникът попитал заминаващите демони колко са, те отговорили кратко, че са много, а техният водач бил Велзевул. Също така демоните отговорили, че били поканени от бащата на момичето, който я е прокълнал. Номер 5. Арне Джонсън. Алиби с обладаване. Тази история предизвикала фурор през 80-те години. Вестниците били пълни с заглавия: "Убийството е извършено по заповед на демони" и "Дяволът ме принуди да направя това". Всичко се случило в американския щат Конектикът. 19-годишен мъж на име Арне Джонсън убил с нож собственика на апартамента, който е наел. Известно е, че убиецът няколко месеца преди инцидента е участвал в церемония по екзорсизъм на 11-годишно дете и дори е предложил тялото си на демони в замяна те да освободят момчето. Адвокатът на Джонсън изградил защитата си срещу обвинението върху този факт. Нещо повече, той дори се опитал да организира официално покана на екзорсисти от Европа, които да извършат процедурата по екзорсизъм на неговия клиент. Освен това, адвокатът поискал в делото да бъдат включени коментарите на светците за същността на екзорсизма. След 15-часово обсъждане на тази тема в съда обаче целият аргумент на защитата бил отхвърлен и Арне Джонсън бил осъден за убийство 1-ва степен, т.е. особено тежко. Номер 4. Джордж Лукинс. 7-те демона. В Англия през 1788 година 44-годишният мъж на име Джордж Лукинс е обладан от демони, които в последствие са прогонени от британското духовенство. Всичко започва, когато няколко години преди това Лукинс се опитвал да празнува Коледа, но започнал да пее с демонични гласове на древен латински, плашейки минувачите. Лукинс е обладан от 7 демона, заявявайки, че ще са необходими 7 духовници, за да ги прогонят. През 1788 година, на петък 13, започва ритуалът на екзорсизма. 7 духовници, придружени от друг църковен персонал, извършили церемонията в градската църква. Те се молили и пеели над Лукинс, който им викал на непознати езици и твърдял, че иска да демонстрира силата на демоните в човешкия свят. Накрая демоните възкликнали, че се връщат в ада, откъдето са дошли и че никога повече няма да притесняват горкия човек. Така душата му била спасена. Номер 3. Терънс Котрел. Обсебен от зли сили или аутизъм. През 2003 година върху 8-годишния Терънс Котрел било извършено екзорсизъм. Детето страдало от аутизъм, но всички смятали, че било обсебено от зли сили, които са причината за неговото състояние. В резултат момчето починало. Разследването на трагичния случай разкрило, че момчето спряло да диша, след като пастора, който извършил екзорсизма, седял върху гърдите му в продължение на повече от час. Въпреки че свещеникът бил обвинен за убийството на Терънс Котрел, той не бил признат за виновен и получил присъда от 2 години и половина затвор по друго обвинение, а именно за оказвано насилие над дете. Номер 2. Елизабет Кнап.
измамни обещания. 16-годишната Елизабет е била помощница на свещеник в колонията в Масачузетския залив. Тя открива първите признаци на обладаване в себе си през 1655 година. Демоните я примамили, обещавайки богат и лесен живот. Постепенно момичето започва да развива негативно отношение към християнството, а с него и признаци на демонично присъствие, припадъци, оплаквания, че някоя души, желание да се хвърли в огъня. Свещеника се е опитал да излекува, както и всички останали членове на паството, в което тя била член. По време на екзорсизма тялото й се прививало, а лицето й се променяло в неестествени гримаси. Стаята била изпълнена с писъци. В крайна сметка демоните били успешно изгонени, но травмата и спомените за случилото се били нелечими. Номер 1. Анна-Лиза Микел. Дяволът в Емили Роуз. Трагичната история на Анна-Лиза Микел, която е послужила като основа на филма от 2005 година "Дяволът в Емили Роуз", и до днес е обект на противоречиви дебати. Когато е на 16 години, тя е диагностицирана с психоза, а по-късно и с депресия и е лекувана в психиатрична болница. След като навършва 20 години, Анна-Лиза започва да чува гласове и да изпитва ужас при вида на религиозни обекти. Когато състоянието й се влошава, родителите й започнали да вярват, че в нея се е вселил демон и се обръщат с молба за помощ към католическата църква. Първо не им обръщат внимание, но после двама свещеници получават разрешение да се намесят. През следващите 10 месеца те извършват 67 ритуала на екзорсизъм, някои от които продължават по около 4 часа. В резултат младата жена спира да яде и умира от недохранване и обезводняване през 1976 година. В резултат и двамата свещеници са изправени пред съда и признати за виновни по обвинения за убийство по небрежност. Напишете в коментарите дали сте гледали филма и какво мислите. Може би смразяващите истории за екзорсизъм ще продължат да се появяват и в бъдеще. В края на краищата епохите минават, но мистериозните инциденти с хора, летящи във въздуха, сипещи заклинания на свещени езици, едва ли ще бъдат обяснени от науката, така както никой не може да обясни вечната битка между доброто и злото. Ако ви е харесало днешното видео, натиснете бутона с палеца, абонирайте се с камбанката, за да ни подкрепите. Пожелавам ви щастие и очаквайте следващото видео, което започвам да подготвям. Чао!